Хипотезата се потвърждава. Британецът започва строителни работи в двора. Явно за камуфлаж. Ще му трябва квалифицирана работна ръка. Такава в нашето село няма. Ние ще запълним тази ниша. Каква ниша? Явяваш се пред Джон и му се представяш за майстор. Ема, какъв майстор съм аз? Денчо ти вари диплома на цветния принтер. Проникваш в леговището на... И чрез теб държим нещата под контрол. Окей, now I'm a tip. Come. Ия иска да направи summer house. Това какво ще рече? Лятна кухня? No, no, kitchen. Summer house. Ето модел, eh? Look at it. Може да направиш? Нямаш проблеми. Само кажи кога почваме. Tomorrow? Tomorrow morning, окей? Добре. Какво става с тебе? Съвсем се побъркал този интернет. Като влезеш в него, не може да излезеш. Разработваме една нова програма. А със сайта на селото докъде стигна? Уж снимки щеш да качваш? Уеб страница да отваряш? Съвсем е уебна ти тая страница. Сайт е фасулска работа, Екмет. Виж това. Какво е това? Система за дистанционно пасане на кози. Диспас. Хлопката на всяка коза се монтира чип. Като на обикновен мобилен телефон. Сигнала от чипа се качва на сателит. И тук на монитора получаваш дислокацията на всяка коза. Отлъчи ли се някоя? Получава страхови импулс. И... Козата се връща обратно в стадото. Бая сложно ми се вижда. Няма нищо сложно. Ти само кажи. Въвеждаме системата, правим един съкратен курс по компютърна грамотност и всеки стопанин получава сертификат за пасене. Това е бъдещето, не те. Това е. Нямаш ли сертификат и патки не може да пасеш един ден. Влизай. Штърбане. Ти си истински бин ладен. Гледай какво оръжие. Законно притежавано. Не знаеш кога може да ти потреба. Ела. Вземи. Внимавай. Съветски. Открива благородни и всякакви други метали на метър дълбочина. Не вярвам, па Иван на времето да е копал по-дълбоко. Ето инструкция. Четеш и обследваш двора милиметър по милиметър. Ма как той? Джон по цял ден се е вкъщи. Спокойно, утре съм го уговорил да море. Терена ще бъде чист.
освен всичко, което имаме. Но с много хубави песни сега съм избрал да пуснем още една твоя песен. Харесват ми всичките и се надявам, че през предаването ще може да чуем поне една част от тях. И ти обещавам, че от ефира ще слушам твоите песни по всяко време. Следващата песен, която ще чуем, е Блазя момале на Георги. След като чуем песента, искам да ми разкажеш... We don't need no education. Hey, teacher, leave the kids alone. Харесва ли ти? Pink Floyd? The Wall? Стената? Много яка песен. Не яка. The Wall крива. Иска бъде права. Инак somehow спадне. Окей. Е, сега ще оправим. Пет, нали? Точен човек си ти, Джон. Може да си ни бил идеологически противник, но си точен като британец. Ще пием по едно виски, нали? Е, не пие. Има работа. А, отравата не се става богата, гарбат. Така викаме ние българите. Един чай обаче няма да ми откажеш. Вие, британците, сте по чая. Такъв обаче не си пил. Найс. 27 билки. Лично съм ги брал по хълмовете на родината. Мила родино, ти си земерай. Твоята убост, твоята прест, ах те яма край. Ей, браво! Знаеш ли какъв хубав българин може да стане от тебе? Why summer house не готов? The war крива. Изправи се сам. Аз съм финиш. Бай. Хайде, бебата Ване, кое време стана?
плаща. Три пъти ми плати вече. Стига толкова. Затварям. Затваряй. Кой там? Дойдох да побачкам. Не иска види вече теб. Ти не е строител. Ти е баверион. Ще ме уволнява той. Ще ми вика варварин. На мене. Българина. Дето 1300 години... Я по-кротко скине. Явно с британеца трябва да се пипа по-инак. Сядай. Имаш ли цигари? Не от тия, от другите. Още днес да влязат в кутията на британеца. И двете. Ма той не пуши. Ще пропуши. Е, гадите злата. Hello. Hello. Hello.
Приятно ми, аз съм Глория. Вие сте Джона в Ингланд. Много съм слушала за вас. Ишка купи малко пирони. Пирони. Прави ремонт. Ремонт. Пирони точно нямаме, но имаме гипс. Гипс. Сори, but гипс не трябва ми. Пален гипс. Бира и хот-дог. От заведението. Благодаря, но не резва хот-дог. Така ли? Аз резва българска храна. Качумек, шушка, бюрек, паница. Паница? Сори тогава. Джоне, вътре ли си? Айде. Опа. Пускам магарето да попасе в твоя двор. Час стоям за хляб. Чули? Приятелят ми работи в Лондон. Дребен бизнес. Тук се е снимал на... Trafalgar Square. Точно така. Как познахте? Изпраща пари. Инвестиции, както казва кмета. С тях направих този бар. А тук се е снимал на автобус. На горния балкон. Трябва ходи, трябва намери пирони. Намери майсто Стрибък. Идвайте по-често. Мога да ви извърта някоя баница. Чак. Как ще го арестуваме? По стария или по новия закон? Стария вече не важи. Значи по новия. Първо. Слагаме му белезниците. Така, слагаме. Второ. Казваме му, че има право на адвокат. Казваме, ама на какъв език? Не пише. Гражданин! Вие ли сте Джон Стюарт Джонс? Джон, how do you do? Do you speak English? I do. Аз говоря малко български. Имаме устна заповед за обиск. Окей. Тази дреха ваша ли? Това ма чакай. Гражданин Джонс, задържан сте за притежание на забранени наркотични вещества. No. Не. Иска адвокат. Това го забравихме. Я се дръж като европеец!
Арестуваха! Бай, Джон! Джон? За какво? Не знам. Бягай за Шарбанов. Веднага. Британеца са намерени цигари с наркотично вещество. Полевия тест е показал канабис. 9 грама. Канабис. Нашия скинар лани на цяла нива и още не е съден. Ние тук ще задържаме чужденец. Органите са действали съгласно закона. Действали са по анонимен сигнал. И аз се сещам кой е дал този сигнал. Ти знаеш, за мен дългът е над всичко. Знам аз. Знам. Обиск без прокурорска заповед на какво ти мириш? На Страсбург мириш? Има после да ни разнасят из Евросъюза за 2 цигари. И сега какво искаш от мене? Да обясниш на твоите хора, че е станала грешка и да го освободиш. Тая работа не става така лесна, което е. Става, става. Защото иначе преди Страсбург ще се размирише в плодородно. На спирт. Островитянин заплатил Ванчо 20 тысяч. А Стагам ему указала, отдай половину мне. А то не дава. И показал мне вот тебе. Какво? Документ ли ты показал? Это показал. Я знаю, Ванчо ж ты испие все. До статинки. Треба суд для англичанина. Ясно. Завеждаме ему дело за половината имот. Имот не треба. Я деньги хочу. Знам аз какво треба. Вътре ще оформим документите по надлежния ред. Заповядай, Серджо. С извинение, стана грешка. Напоследък Страсбург много да натиска. За контрабанда, за корупция, за трафик на наркотици, за всичко. И понякога системата прегрява. Макар че съдебни грешки стават и при вас. Аз следя процесите в Евросъюза. Така че не ни вързвай, Косур. Станалото, станало. Да гледаме напред. Насам, сър Джон. Малко е буренясало, но искам да видиш за какво става дума. Ела. Нашият Винпром. Не го гледай на какво прилича сега. На времето тук дестилирахме по 10 тона ракия годишно. Тук човешки крак не е стъпал от... Заповядай. Запазената марка я имам. Но мощностите не са стари. Екстензив. Инфраструктурата също ни куца.
Всичко това, дето го виждаш тук, е гнил остатък от социализма. Първобитна работа. Тия казани са варили ракия още от турско време. За да се съживи производството, е нужно ново оборудване, нови технологии и най-важното – нови инвестиции. Суровината имаме. Сливи, джанки, колкото щеш. Така че джибрите от нас, инвестициите от теб. А да, джбира. Запушили веднъж комина, нататък е лесно. Ферментация, дестилация, бутилиране, износ. Износ му е майката. Само с износ можем да преборим кризата. Аз не е бизнесмен. Абе, ясна съм, ама времето е такова. Изиска от нас да бъдем в крак с него. Ти си европеец. Разбираш ги тия работи. Имаш опит, имаш връзки. Химик си все пак. Производството на ракия си е жива химия. Окей. Okay. Една жена е как, но опит помогне. А така. Взимаш винпрома в свои ръце и записваш името си с златни букви в историята на плодородно. Бай, Джон! А, мистер Нотингем. Имаш призовка. А къде е това? Е, там пише. Удари един пръв. Голям пожар в Чикаго. 9 къщи изгорели. Стигат цената на ориза в Китай. От 100 юана на тон на 132. Нали още едно? Така както си го подкарал, скоро ще опразниш турбата. Не бой се. Имам пари да те отдавя в риски. Целият ти бар мога да изкупя. Я по-кротко. Догуша ми дойде от тия твой път. Кредитният рейтинг на Кот д'Ивоар е паднал с 2 пункта. Иван. Аз извинява се, но защо ти не казал, че има жена? Каква жена? Нямам никаква жена. Ето призовка. Русия. Манията е. Това не е жена, това е вампир. Вампир под мост на Темза пие кръвта на нелегални емигранти. Вампир иска половина имот. Нищо няма да й даваш. Дала мен, не суд. Свиркай си. Аз на времето за този половин имот съм ми приписал цяла Шкода. Дай едно голямо и за Джон. Не пия. Thanks. А, Джон! Насрочвам общоселско събрание за до вечера. Защо? Плодородно трябва да ратифицира нашата инициатива. Инишитив. Така повелява демокрацията. Започваме точно в 8. Осем оклок. Къде го повлече сега? На събранието. Остави го тук. Кмета ме е предупредил. Не иска пиански простоти. За мен е чест да ви уведомя, че Джон носи лично послание
от нейно величество кралицата на Великобритания. Тя поздравява плодородно за постигнатите успехи в евроинтеграцията и ни желая да следваме неотклонно пътя, който сме поели. Кралицата е изявила желание в удобно за нас време да направи официално посещение в нашото село. Давам думата на сър Джон. Не, аз не я, сър. Не познава кралица. Важното е, че кралицата те познава. Тя е уведомена за всяко кътче по земното кълбо, където е стъпил крака на нейн поданик. И така, благодарение на стратегическия си инвеститор, ще съживим икономическата мощ на плодородно. Аз не съм съгласен. Европа ни забранява да варим домашна ракия. Няма да е домашна, Щърбанов. Ще бъде промишлена. Като едно време. Това време няма да се върне. За съжаление. Пък Европа пие само уиски. Уиски е това. И аз съм против. Стига сме се продавали на чужденци! България на българите! На три българите! България на българите! Оле, да си българите! Тишина! Тишина! Моля! Моля! Прекратявам разискванията, преминаваме към гласуване. Който е съгласен да отдадем Винпрома за безсрочна аренда на Джон Стюарт Джонс, моля да гласува. Тринайсет. Против? 13. Въздържал се има ли? Няма. Паритет. Ванчо Разгиле, кажи ти за какво си? Аз съм за... За... За. 14 за. Срещу 13 против. За Бургас, морето и неговите трудови хора. И така, село Плодородно обявява Джон Стюарт Джонс за почетен гражданин и му връчва ключа от нашия Винпром. Този ключ е малък, но отключва голяма врата. Вратата на нашето родно плодородно към Европа.
Ето е нашата родна плодородна. Натурална, двойно препечена, 10 годишна. Додано. А това е уиски. Ваше. Британско. Също 10 годишно. Сложи си сега ръката на сърцето. Кажи, кое е по-добро? Не разбира много, но и две добри. Айде пак. Добри, добри, very good. Ти си, но уиски по-добро от ракия. И като е по-добро, за какъв ти е този наш Винпром? Вярваш ли, че Европа е така, ще се откаже от уискито и ще тръгне да пие тая наша шлюкавица? Кмет върчил ключ. Аз поел контракт. Кметът те манипулира. Изхвърля се за втори мандат. А ти си изхвърлиш парите на вятъра. Иска помага. Сега вие е бедно. Иска бъде богати. Иска хора тук работи. Абе ти искаш. Ама питаш ли ги хората дали искат? При социализма всички работиха. Работиха здраво. От сутрин до здрач. Имаше такива стихове. Сега се почиват. За българина демокрацията се превърна в един безкраен уикенд, Джон. Защо така? Не разбира. Никой не разбира. Историята още няма отговор на този въпрос. Едно, две, три, земята се върти, а ние возим се безплатно, аз и ти. Стой така, дай ръка, бързи, няма много време. Като мъж, здраво дръж, идва второ полувреме. Стой така, дай ръка, бързи, няма много време. Като мъж, здраво дръж, идва второ полувреме. Едно, две, три, земята се върти. А ние е Че ти си по-добра от нея. Добра съм, мама, като няма кой да ме спонсорира. Аз ще те спонсорирам. Какво ще кажеш да купя един джип и да събегнем двамата с теб някъде? Бургас, морето, Сани Бич, а? Ти само ще ми пееш, аз ще ти плащам. Турбата си е пълна. Не става. Нещо друго искаш ли? Морски лъв. Последната е. И как така? Партидата свърши. От утре зареждам само ракия. Джоне! Какво ти е? Зле, мисис Мери. Боли глава, повраща.
Нищо ти няма. Е, сега ще те оправя. Какво е това? Това е нашата родна плодородна. О, мисис Мери, не трябва пие. Няма да пиеш. Само ще те разтрия да се загрееш. Я свали пижамата. Hello? Hello? Hello. Oh, hi, Patricia, darling. No, I'm nearly about to get undressed right now. No, I'm still in bed. The woman next door is going to give me a massage and she's going to use... No, Patricia, please, don't think like that. No, wait, Patricia, please. No, listen to me. Затвори ли ти? Hung up. Айде сега. Ляги по корем и да започваме. Отива в град. Аз не добре. I need a doctor. Англичани, а? Yes, Englishman. Ай, като си Englishman, шо пиете толкова? Не, пия пиво случайно. Случайно. Дойдете тука и се само забравите. Пиете като не видели. Ще напиете така в Англия. Защото там скъпо, нали? Искат стерлинги, а тук е ефтинко. Пиенето ефтино, яденето ефтино, курви насякъде ефтино. Дай да се убиеме като ни ефтино. Дай си направлението. Направлението. Не разбира. Ама като не разбираш и плаща. Окей, плаща. Добре, таксуй го на каса. Евро ли лева? Стерлинги, а не англичанин. Ама няма как да му върна. Много добре изглеждате, мистер Джон. И вие много красива, мис Глория. Говори. Аз притварям очи и те слушам. Има breakfast. Закуска. Of course. Ще стопля една пица на микроуева. Не, яде рано от микроуев. Сори. Такава е политиката на заведението. Fast food. Но специално за вас мога да направя на импровизация. Препоминахме се гори и летим над море да изслушам. Нотингаме! Пусни един трансфер на Майкъл Оуен. Зайте, не виждаш ли? Плащам кеш. Аре, бочи. Вкусно. Сирнето е козе. Домашно производство. И аз иска купи коза. Наручи прави сирене. Ще те науча, Джон. И на много други неща ще те науча. А ти ще ме научиш на английски. Tomato. Cheese. Правилно ли го казах?
вземам уроци при теб по-английски. Моля те. Of course, Miss Glory. You can come and see me anytime. Окей. Само че у вас. Тук минава народ. Ще го разберат превратно. Какъв е тоя буламъч? Ли ти как да напреш таратор? Нямам мляко. Как да няма? На Виктория изсекна млякото. От кво? От нерви трябва да е. Целия свят се изнерви. Види се и до козите е стигнал. Депресия. Пешите останах. Зарежете ги. Да свалим крановете от чешмите и сифона. А, и електромера. Двойно тарифене. Добре, действайте. Ела тук. Ти заключваш. А ключа? В реката. Когато синята луна погали с поглед вечерта, усещам странна топлина. Започвам да лудувам, да пея и танцувам пак до сутринта. Защо се дърпаш ти така? Добре познавам да си игра. Не може нищо да ме спре. Зато и сега лудувай, ела и с мен танцувай пак до сутринта. Какви са тези глупости сега? Репетирам на Синбек. Моят ми изпрати 500 евро от Лондон да запиша сингъл. Хареса ли ти? Голямата потия. И думите едни и същи. Луна, звезди, любов. Ела отзад да ти покажа какво е любов. Love and life. Стига с този секс. Само за секс мислиш. Не разбра ли, че искам чувства? Нещо да кажете? Твой ли е? До последната бурма. Е, баси якия звяр. Колко бъде? 8 бона първа вноска, останалото лизинг. Това може да го караш с къра. Даже да ореш можеш с него. Джон да оре. Аз отивам на море. Мамо, старо, ограбили са всичко. Кой това, барбарец? Винаги се намира кой. Трябва голям ремонт. Ти не се отчаивай. Новото винаги започва от кота нула. Имаше на времето един такъв съветски роман. Какво там пише? Поздрав за теб. Ела да сменим катинара. Празни чаши да имам кръвча. Още по една на всички. Стига просто ти. Заминаваме за морето. Двамата. Заминаваш сам.
Срещу салфето, полуфинал за Кърлинка. Знаеш колко ми дадем? Може да си много ми ваш. Не, цяло не може. Нямат строителни книжа, нямат. Прекъсваме за малко нашата програма, за да предадем гореща новина. Тази вечер към 20:30 часа между селата Плодородно и Горище е катастрофирал джип Кайрон. В кръвта на водача Иван Атанасов Иванов, 49-годишен жител на село Плодородно, са установени рекордните 9,4 промила алкохол. Досегашният рекорд принадлежи на латвийският гражданин Гунар Лайманис, при който са регистрирани едва 7,3 промила алкохол. За сведение, смъртоносната доза алкохол в кръвта е около 4 промила. В момента рекордьорът Иван Атанасов Иванов е настанен в градската болница с комоцио и множество фрактури по цялото тяло, но без опасност за живота. Любопитен детайл, който може би има връзка с катастрофата, е мистериозното изчезване на скулптурната фигура от намиращия се в непосредствена близост паметник от времето на социализма. Не, мис Мери, this is oolong tea. Не трябва убива из quality. Па така ми е по-сладко. Твоята Патриша скоро не се обаждала. Сърдита ли ти е? Може и малко. Но ми не. Патриша добро жена. Тия скоро дойде тук. Дечица имате ли си? Има. Има и внуци. Глазе ми. Аз моето внуче не съм го виждала, година стана вече. Не го пускал на чумо от града. Без деца остана селото, Джоне. Барам твоите англичанчета доведи тука. Доведе, of course. Разбрах ли новината? Ванчо, съм метнал джипа в дерето. Так. За малко да обърне петелата. Спаси ли го въздушни възможности? Фуф, Петак, дай го. Той е мой съветек. Докторът рече, че такова нещо не е виждал. 9, не знам колко си промила. Ти вика си направо за Гинес. Yes, Гинес. Аз пише и там спознаят теб рекорд. Дано да дадат и някой лев. Защото знаеш ли колко съм тренирал за този рекорд? Знай, Иван. Но дошъл за друго Фради Дево. Трябва дойдеш свидетел. И не мога сега, нали виждаш? Съдия разпита теб тук. Никакъв съдия не признавам. Само той може да ми бъде съдия. Who? Той. Аз го видях. Слезе от паметника и тръгна през ливадите. Къде отиваш, бе, дядо? Питам го. А той, щом ти продаде всичко и ме оставиш, отивам да ме убият втори път. И тогава разбрах, че това не е дядо. Това е бил дядо Господ.
и му се помолих. Прости ми, Господи, не можах да взема завоя. А той ми рече, завоят е нищо, пътят е всичко. Ти видял Бог?